Уважаеми господин президент, уважаеми дами и господа, добре дошъл на президента на България в Унгария. За мен е голяма радост, че господин Радев в рамките на една година след миналогодишната демографска конференция на върха за втори път е на посещение, този път на официално посещение в Будапеща. Две приятелски нации винаги имат какво да обсъждат, за какво да преговарят. Нас, унгарците, с българите ни свързва обща историческа съдба, дори приятелство, защото от 2016 година насам, всяка година празнуваме и отбелязваме Деня на унгарско-българското приятелство. Това се случва на 19 октомври. А такъв ден имаме само с поляците, подобен ден. Българското национално малцинство в Унгария е важен свързващ мост в нашите отношения. За нас са важни националните малцинства, които живеят у нас. Те имат право на самоопределение и представителство. Българското национално малцинство, националната общност в Унгария също е представена в унгарския парламент в лицето на българския застъпник, българския представител. Ние, унгарците, отделяме специално внимание и оказваме значителна подкрепа за опазване на културната идентичност на малцинствата, националните общности, живеещи в Унгария, в нашата страна. Един от видимите резултати и пример за това е именно Българският културно-образователен център в Будапеща, който ще открием и предадем този следобед заедно с президента господин Радев в 9-ти район на Будапеща. Позволете ми накратко да обобщя най-важните моменти, детайли от нашите преговори днес. Разгледахме унгарско-българските икономически отношения, като по-специално обърнахме внимание на въпроса за енергийната сигурност, защото България играе ключова роля в транзита на доставките на руски природен газ за Унгария. Ролята на България може да се засили в бъдеще в това отношение чрез внос на природен газ от Азербайджан и Турция. Успокоително е и обнадеждаващо за нас, че това означава безопасен транспортен маршрут и в предстоящия период. За нас е изключително важно транзитът на природен газ през България да остане сигурен, стабилен. От икономическа гледна точка имаме няколко причини да сме радостни. През 2022 година България била шеста най-важна страна за унгарския капитал. На българския пазар присъстват големи унгарски компании като ОТП, Videoton, Gedeon Richter и T-Systems. Смятам за напредък и обнадеждаващо, че след преживяваната тежка миграционна криза, нашите страни са извлекли историческа поука и са на едно мнение, че миграцията трябва да бъде спряна и трябва да се лекуват първо причините, а не симптомите. В рамките на сътрудничеството ни в областта на граничната полиция в България служат десетки унгарски полицаи. Съгласихме се с господин президента, че руско-украинската война трябва да бъде разрешена по дипломатически път и че е необходимо незабавно прекратяване на огъня и постигане на справедлив и устойчив мир. И двамата сме обезпокоени от възможността за ескалация на украинско-руската война и категорично отвърляме последните предложения за изпращане на европейски или съюзнически войски в Украина. Унгария категорично осъжда руската агресия и застава зад суверенитета и териториалната цялост на Украина. Ние оказахме и продължаваме да оказваме всякаква възможна хуманитарна помощ на нашата съседка Украина. Унгария се присъедини към Европейския съюз преди 20 години, а от 1 юли страната ни отново ще председателства Европейския съюз. Така че всички отново ще обърнат внимание върху нас, на унгарците и на реалните ни резултати и дейност. В тази връзка с господин президента засегнахме важността за разширяването и регионалната стабилност.
Сред приоритетите на унгарското европредседателство е насърчаването на процеса на разширяването на Западните Балкани в Евросъюза. Присъединяването на Западните Балкани не може да чака повече. Унгария остава ангажирана с пълното присъединяване на България и Румъния към Шенген. Приветстваме споразумението за въздушен Шенген, но не смятаме, че той е достатъчен. И накрая, позволете ми да обърна внимание върху две неща, които също са важни и допирни точки между двете държави, между двата народа. В Унгария българските градинари са внедрили интензивното напоително отглеждане на зеленчуци. И преди Първата световна война вече 62 населени места са регистрирани български стопанства за отглеждане на зеленчуци. Без тази иновация днес бихме имали много по-малко зеленчуци на унгарския пазар. Другия важен елемент е българското Черноморско крайбрежие, което днес пак е важно за унгарците, защото Варна, Бургас и района около тях е синоним за унгарците с слънцето, пясъчните плажове, ястията и вкусните български вина. Благодаря за вниманието. Благодарим, господин президент. Сега ще помоля господин президент от България да каже своето слово за пресконференцията. Президент, уважаеми членове на делегациите, представители на медиите, дами и господа. Първо, искам да благодаря на президента на Унгария, господин Тамаш Шуй, за поканата да посетим вашата страна и за топлото посрещане тук в красивата Будапеща. Нашите две страни са свързани от дълбоки културни и исторически връзки и от традиционно силно приятелство. И това е именно основата на нашето днешно ползотворно сътрудничество, което ние развиваме базирано на нашите сходни приоритети и ценности. С президента Шуйок проведохме съдържателен разговор по редица теми и констатирахме, че растящите предизвикателства в регионален, европейски и международен план налагат още по-тясно да се взаимодействаме с Унгария за тяхното ползотворно разрешаване. Унгария е наш приоритетен икономически партньор и един от водещите инвеститори в България. Радваме се на растящият обмен всяка година, който вече надхвърли 2 милиарда и половина евро. Наред с традиционните области на сътрудничество, като търговията, банковото дело, туризма, както спомена президента, пред нас се отварят много възможности и голям потенциал за взаимодействие в областта на високите технологии и производствата с висока добавена стойност. Още повече и двете страни имат традиции в отбранителната индустрия и много нови проекти, където заедно можем да бъдем още по-ефективни. Обсъдихме и традиционно доброто сътрудничество в областта на образованието и културата и ще работим за неговото допълнително развитие. Но ключовият елемент в нашите икономически отношения, това е енергетиката. И искам да гарантирам, господин президент, че България ще продължи да бъде надежден доставчик на енергийни ресурси за вашата страна. Това, което правим ние в България, да разширяваме коридорите, да изграждаме свързаност с нашите съседи, всъщност работи в полза и на вашата страна. Мога да посоча интерконектор, газовият интерконектор, който ние приключихме с Гърция, също газовият интерконектор, който завършихме декември месец миналата година с Сърбия, те допринасят за енергийната сигурност и диверсификация на Унгария и на други наши съюзници и партньори от Централна и Източна Европа. Още повече, българската инициатива Solidarity Ring за пренос на допълнителни количества газ от Азербайджан бе първо подкрепена от Унгария и ние работим за нейното осъществяване. Държа да подчертая, че България получи достъп
на основата на, взаимното сътрудничество и договори с Гърция и с Турция до 7 терминала за втечнен газ в Средиземно море и до газопреносната мрежа и на Гърция и на Турция. И това работи пак в полза на Унгария за сигурност на доставките и за диверсификация. И двете страни споделяме убеждението, че ядрената енергетика е ключов фактор за постигане на енергийна сигурност и на устойчив преход към зелена икономика и въглеродно-неутрална икономика. Също така, искам да изкажа своето огромно задоволство и да благодаря на унгарската страна за грижите, които се полагат за българското национално малцинство тук в Унгария. За това, че се гарантира съхраняването на неговата културна и национална идентичност, традиции и език. Благодарни сме и за финансовата подкрепа, която Унгария оказва в това направление. И се радвам, господин президент, че днес заедно с вас ще открием българският културен и образователен център в Будапешт. И мога да кажа, че Българският културен институт тук е най-старият, който България е откривала изобщо по света. И това са едни здрави традиции, които ние ще продължим да подкрепяме и да развиваме, защото нашето национално малцинство е живият мост между нашите две страни. С президента Шуюк обсъдихме и предизвикателствата в регионален, двустранен, международен и глобален план. И съм убеден, че ние ще продължим заедно да отстояваме и суверенитета на нашите страни и общият ни принос за една по-сигурна и просперираща Европа. В това отношение искам да поздравя Унгария за поемането на председателството на Съвета на Европейския съюз и то в един ключов момент. След европейските избори и когато трябва да се приема нова стратегическа програма, когато трябва да се осъществи плавен преход към новите институционални реалности в Европейския съюз. И искам също така да изразя своето задоволство от очертаният фокус на вашето председателство върху демографската криза, която е валидна за цяла Европа, но особено тежка в България. И аз искрено вярвам, че ще се търсят нови механизми, инструменти, базирани на опита, който имате тук в Унгария, да разрешаваме това тежко предизвикателство. Считам и двете страни, че мигрантският натиск е общ риск за целият Европейски съюз, а това означава и общ ангажимент на всички държави членки. И ефективното разрешаване на мигрантският натиск може да стане само с ефективни политики и механизми за опазване на общата ни граница, за сътрудничество с страните на транзит и страните, от които идват мигрантите. И искам да благодаря за това, че Унгария активно допринася за опазване на външната граница на Европейския съюз между България и Турция. Искам също така да споделя, че и Унгария, и България са едни от моторите за разширяването на Европейския съюз, за европейската интеграция на Западните Балкани. Но ние считаме, че тази интеграция, това разширяване трябва да се провеждат на основата на собствените критерии заслуги, на дълбоки реформи, на изпълнение на копенхагенските критерии за членство и развитие на реални добросъседски отношения, а да не бъдат само в резултат на геостратегически съображения, защото ние искаме този процес на интеграция да бъде устойчив и необратим във времето. И искам с безпокойство да споделя последните тенденции в нашата съседка Република Северна Македония, където водещи политически фактори, които спечелиха изборите, се обявяват открито за отхвърляне на общият европейски консенсус, постигнат през юли 2022 година. И искрено се надявам и се убеден,
че Унгария като председател на Съвета на Европейския съюз ще отстоява наистина този консенсус да бъде спазен. Това е ключово условие за почване на преговори на Република Северна Македония за нейното членство в Европейския съюз. Войната в Украина остава голямото предизвикателство и големият риск пред нашите държави. Защото, както споделихме и с президента на Унгария, всеки ден продължаване на тази война означава загуба не само за Русия и за Украина, но и за всички държави членки. Всеки ден от тази война означава растящ риск за глобалната сигурност. Ние общо заклеймяваме агресията на Русия срещу Украина и подкрепяме Украина най-вече с хуманитарна помощ от първия ден на тази война. Но не бива да допуснем тя да се разраства и като пространствен обхват, и като интензивност. И сме убедени, че трябва час по-скоро да се намерят дипломатически инструменти за нейното прекратяване. Това няма да стане с повече оръжие, това няма да стане с изпращане на войски от държави членки на НАТО на територията на Украина. Ще стане с повече дипломация, повече разум и повече усилия от всички нас за намиране на мирни решения за прекратяване на тази изключително застрашителна за цялата Европа война. Уважаеми господин президент, искам още веднъж да ви благодаря за топлото гостоприемство, за съдържателните разговори, за обменените мнения от редица важни въпроси от нашия дневен ред. И аз съм уверен, че заедно с Унгария ще продължим да работим за сигурността и мира в Европа и за благосостоянието на нашите две страни. Благодаря ви. Касаник се пане на кур. Bulgarija organizuje kuć Serbeti, a cika vojna postati je kurovskoj gazi vlada tranzitja. Bulgarija se